2025 година, 31 декември, село Варвара. Там е студен зимен ден. Пожелавам ви здраве, благоденствие във всеки дом. Живи и здрави да сте! И след малко ще изкараме по едно хубаво хоро и да се веселим, както тази вечер и утре сутринта пак. Честита нова година! Честита нова година! Честита нова година! Честита нова година! Въпреки студа... Честита нова година! Честита нова година! Живи здрави!
Честита нова година! Много години и живи и здрави! Честита нова година! Вие не сте при консуматорското общество в ресторанта. Не сме, ние сме на домашно. Така, ясно. Честита нова година! Много години да е! Честита нова година! Вие за утре си пазите силите! Днес е 1 януари 2026 година. Честита нова година! О, за много години! Така Живи да е. здрави, само хубави! Тази година има доста хора навсякъде. Знам те аз. На линия си. Има ли Коледар? Има колкото искаш. От името на кметство Варвара, сърцата ни и още повече живот по улиците на нашата прекрасна Варвара. Днес живее традицията. Каква питка направил? Я, бабо, отчепи. Ето и на деверицата, да подкрепя винаги младото семейство, да насърчава болката. Браво на мечката! Дядо Оше, даруваш ли мечкара? Сега пробвайте какво вино съм направил. Миналата година беше едно кисело, ама пак го изпих. Ако ви хареса виното, как е харесало и момчето, добре. Жената ми вика простак идиотъка. Награда голяма. Хайде на хорото! Младоженника да поведе хорото! Илия жълта пшеница. Детета тука оставям, да не се стане пребягаш. Къстом за вода не ходим.
бъдете живи и здрави и все така да бъдем заедно. Едно право варварско хоро, заповядайте! Благодаря за песните. Само на 10 години. Mări stani stani dobro, dărbari minava, dărbari minava, za dărbari. Cavava musmiri, spiriti colori, mări stani stani dobro, strani otvori. Божидара Кондева. Цялата му фамилия днес тук пред нас е на сцената. Братовците ми, съпругата му, децата му и племенниците му. Браво, Георги Деянов! Истински празник на творчества. Групата е позната извън границите на нашия край, със своето участие в множество фотосесии и видеоклипове, чрез които дервишките традиции на Варвара и региона достигат до широката публика. Тези движение Камена поляна разказва историята на обичания така, както думите не могат. Особена гордост е, че традицията и занаятът се представят и на децата, защото когато ръцете помнят, а сърцето вярва, обичаят има бъдеще. Днес дервишка група Камена поляна с ръководител братя Боневи. На всички в Южна България да се обличат като кукери. Искаме да благодарим на спонсорите за провеждането
За да ни напомнят, че традицията има лице, има име и има продължение. Работиш? На тази сцена сега застава Алекс Лазаров, потомствен варварец, кукер и самодеец, в чието семейство традицията се носи и пази от поколения. Алекс произхожда от фамилия на кукери, за която дървишките обичаи не са просто спомен, те са жива памет. Боян Костински застава на сцената като част от бъдещето на Дървишов ден. Чисто, искрено и обещаващо. Майка му е от Варвара и баща му вече. Това е синът на Силвия Пенева. Достоен варварец. Покажи, Силвио, на какво си способен. Маската я правиха цяла и неповторимо. Потомци на дългогодишни кукерски родове, деца родени във Варвара, израснали с звъна на бакърите и ритъма на тъпана, и с разказите на своите родители и прародители. Те носят името Дивия звън. Звън, който събужда и пази техния знак и послание. И техният знак и послание гласи: с звън гоним злото, с маски пазим рода. Това не е просто име, а принадлежност и обещание. Днес Дивия звън за първи път застава на сцената на читалището, за да покаже, че традицията има бъдеще. Група Драндара е това. Продължавайте, деца! Покажете какво се прави във Варвара, когато дойде Дървишов ден. Да се учат от своите родители и прародители и да показват на всички нас това, което всички трябва да правим. Този малък симпатяга, както и неговата сестра, която е част от групата. Той е пазил винаги всички нас от опасности. Днес той предава своите знания, своята мисия на своя син и на своя внук. Браво, фамилия Дамянови! Моля ви за снимка! Испанската музика също се случва тук. Нека се насладим на ритуала и да преживеем силата на дървишката традиция с групата, ръководена от Кирил Петракиев. Да почувстваме силата на дървишкия обичай с групата от Симеонови. Дървишка група Старата къща, която е под номер 1 от незапомнени векове. Традиция, която не се учи от книгите, а се предава от баща на син или дъщеря, от поколение на поколение. Групата е известна със своите впечатляващи, силно въздействащи маски, които всяка година остават публиката без дъх. Всяка носка носи своя характер, своя история, свой дух, е изработена с майсторство, търпение и дълбока любов към древния обичай, който и днес продължава да живее във фамилия Грозданови, във Варвара и в цяла България. Старата къща към съхраняването на нашето културно богатство. Да посрещнем, да се насладим, да разгледаме и да усетим духа на Варвара. Искам да кажа, че тук също има едно съвсем малко кукерче, което... хумористична група. Уважаема публика, това е нашия кмет Димитър Деянов. Родом нашия кмет е от махалата Голем дол,
Дългогодишен кукер и утвърдителен майстор на хумористичните сценки, Димитър Деянов носи зрително чувство за хумор и дълбок усет към традицията, с която всяка година размива публиката, допринася за живото и автентично присъствие на сцената. Как ще кача този трактор? През последните 6 години Димитър Деянов е лицето на Варвара. Ден, отдаден и неуморим организатор на всички празници. Сега, честита нова година на всички! Добре дошли във Варвара! Също... сега не му се препика, бе! Сега ли, бе? Само да я чекаме да излезе, Давай, майсторе, давай на път! Раздавай пари на хората! Тук и петица на община Септември тук. Ако си не обменил парички с петица. Уважаеми жители и гости, Айде, мой отдел! Ама, майсторе, вземи мой отдел тук! Давайте днеска! След малко ще мине и група традиция, след малко ще мине и след това ще почне и томболата. Взехте ли си билети? Има ли още билети? Ало? Ако няма, взимайте си, останали са малко. Нали знаете, че се късмет е накрая? Ало? Хабиби! Хабиби, не дай говориш чужди мъже вътре. Красавица за милион. Ева, дава се! Двугърба кабината. Така, дай на хората пари, дайте! За... Отивам пари да уменя. Браво! Браво! Добре дошла България в еврозоната. Еврото пристига, подготвям се сега. Пристигна вече, пристигна, не пристигна. От утре ще ви какво става. Заплатата и тя. Добре дошла България в еврозоната. Еврото пристига, подготвям се сега. В банката отивам. Айде, група! Айде! Да не отекчаваме хората! Айде, докторе, води! Докторе! Ако попадете на такъв доктор, тежко ви! да ви е честита новата 2026 година. Пожелавам на всички вас да бъдете здрави и благословенни, да има мир и любов в семействата. Не се плашете! Да чуят моми и момци, по сборове и по седенки, юнаци по планините и мъже хладни механи. Какви е деца раждала, ражда и сега. Българска майка юнашка, кой не знае Чавдар войвода, кой не е слушал за него, чурбаджи или изедник, или турските сердари, овчарли по планината или клети си румаси. Водил бе Чавдар дружина тък му до 20 години и страшен беше хайдутин за чурбаджи и турци. Ала за клети си румаси крило бе Чавдар войвода. Фитила се просълзил. Браво! Браво, бе! Живи и здрави, момчета! Да благодарим на спонсорите за провеждането на празниците Коледа и Дървишния ден Варвара. Честита нова година! Какво става, момичета? Сняг вали, шум ночи си бял, всички са в къщи
След малко ще почнем с по-така малките. Благодари ви! Януари 2026. И да си жив и здрав, да не лекуваш. Благодаря. Така. Тръгваме си. Сърце,